през поляната. Мега поляна. Тази поляна най-ми харесва. Давай. Некъде тук сме, о! Те пудра! Аз викам сега така нека сега там да минем, брато. Натам излизаме пак на пътя. Не излизаме на пътя, пътя е долу. Ние е така кръгче. Там е десно, тук миналия път минах велико. Гледай там какъв рокет има, Има, ама няма сняг. Да се забиеш на това. Има много хубави скокчета. Знам. Даже май минали път също как мина го да е. Давай, Данио, там може и надолу през гората. Не. Идай. Ама не, Колю, не надясно, защото виж там